И тази година коледната магия завладя нашия дом и сърцата ни. Време беше да украсим къщата и ето, че кака и мама отвориха кухнята с коледните играчки. Всичко сякаш изведнъж светна, мигащи светлинки, червени топки, светли гирлянди. Повлякохме елхата си с нова премяна. Когато погледнах към кутията, видях на дъното да стои Еленчето. Малка прозрачна фигурка с скрежени ръбца. Поставих го под елхата. Доволен от свършеното си лепнах в топлото легло. Преди да заспя се загледах красивото Еленче. Представих си откъде е дошло отдалеч. Там, където снега е покрил къщите и блести като ванилов сладолед. Изведнъж се почух на прозореца ми, помислих, че съм се унесъл и ми е причуло, но не след минута тропането се повтори. Скочих оплашено и отидох до прозореца. И какво да видя Елен коробче, почупва по стъклото. Отворих, а пред мен приятеля изпълзил от елхата. И качвам се на гърба му да се понасяме неща. Не питал къде ме води. Нася се на гърба му и се усмихвам. Знам, че скоро ще разбера. Както бързо полетяхме накъде, така бързо започнахме да се спускаме към земята. Скачам от гърба му и не вярвам на очите си. Пред какво се представи малката къщичка с пушено коминче. Затваряше ми прозорци. Жената с подаръци отпред помъчна дядо Колета, магнитка през леко отворена врата и в приказката си. Чучетата цъкат наоколо, опаковат кутии, пишат писма, слагат печат. А въгъла на своето кресло стои той, статнаш с бяла брада и червени дрехи, гледа помощниците си, усмихва се топлото и пак се отпуска на мекото си облекало. Смешно опитва носа си и дърси очилата си, който се наред на главата му. А какъв аромат се носи в чертата къща? Миришеше на мед, на джинджифил, на какао, аромат на вкусни сладки. Изведнъж някой ме будна по гърба. Поглежда ми ръката ми пряк. Дава ми знак, че е време да се връщаме. Надам се на капъра и политам. Ставам ми студено, щом се приземихме и веднага страпчи одеялото да се закрепи. Чувам глас, отварям очи и виждам в ръка зеленско одеяло. О, Еленчето! Мама ми говори, че съм забравила ключките цяла нощ да светят. Затварям очи и си пожелавам следваща Коледа пак да съм дома на Бело. Братят чудът старец, отговор получавам намигване от средните светещи ръбца. Браво!